За какво сме родени? Всички имаме мускули, дробове, сърце и искаме да се забавляваме. Имаме го в себе си, някъде. Това, за което наистина сме родени, е това. Това и каквото и да е това. Да падаме, после отново да се изправяме. Създадени сме да играем. Decathlon. Ready to play?